Здравейте, аз съм Соги и днес ще тегля победителите от giveaway, който направих за Armor в моя сървър. В един клип мисля да показах ви каква... Ето в този клип ви показах каква ще е наградата и сега да започвам. Не са се записали много хора, но аз трябва да изтегля наградата и значи 4. Влизаме в random.org. Не го написах. Ей, тук ще се тъкна. Да, сега значи минимални 4 generate. Как е? Аха, да, това бе. Аз си обърках, чакайте. Трети. Значи откъде броя? То е запис, да. Значи Баскар ти... Да, Баскар печели армора. Само да го покажа. Ей, так. Ето, това е армора. Protection 10 и всички други енчанти. И ако мишката ми мигрира, много се съжалявам за това. Да. Сега, значи, кой номер беше? Трети номер. И с това завършвам giveaway и прочетете това, ако станат 20 абоната, пускам giveaway за ранг Pro. Този ранг все още не е създаден. Не знам кога ще го създам, но през свободното си време ще го създам. И този ранг все още никой го няма в сървъра ми, не е пуснат за SMS услуги или нещо друго. И ако станат 20 абоната, това ще е вашият шанс да спечелите много як ранг. Този ранг мисля да го направя много добър. Той ще е най-силният сървъра, ако мога да кажа. И тук в клиповете по 24 гледания, тук на последното 37. Да, много ви благодаря за почти 10 сабскрайбера, сега са 9. И много ви благодаря, просто радвам се. И 80 гледания, скоро да станат 100. И с това свършвам... Да, с това свършвам giveaway и клипа. И както виждате, има нов channel art. Ето, това аз съм го правил. Това е моят помощник и най-добрия ми приятел Миноки. Аз Red Extreme. И тази снимка аз съм я правил. Да. Това беше. Надявам се да няма тъжни хора, че не са спечелили армора. Ще има още много томболи за 100 абоната. Мисля да направя, ще видим. Това ако станат 100. И за 20 абоната ще я направя за ранг Pro. Това да знаете. Ей тук в профила ми може да прочетете. Просто пишете www.youtube.com/user Mr. Sogi TV и цъквате на Enter и ви излиза моя профил, или просто може да напишете в търсачката, вече профилът ми излиза.
него написах Мистер Соги ТВ. Ето така. И профила ми ще излезе. Ето и моите клипове. И цъквате на първото. И ето това. Съжалявам, че не съм качвал от една седмица. Просто бях много ангажиран. То и сега съм ангажиран, но реших да направя клипа, за да не остане и да кача поне един клип. Значи, сега сме 8 януари, значи аз през 1 януари снимах, то не 1 януари, а на 31 декември в 1 часа вечерта. Ето този клип за Armor, за Armor. Както казах, дано печелившия да е видял клипа и да поиска армора от мен след като влезе в сървъра. Или не мога да му го дам различно. Това беше за клипа. Абонирайте се и харесайте клипа. Ще има IP в описанието на ще има IP в описанието на клипа. И това е. До нови срещи. Чао!